сите, добре дойдохте в първата епизода от GTA сериалът. И тук сме с Макизо и играме тръки. Тук съм. И можем да започнем. Айде да приемем. Айде, ти с хост. Играме, значи, на WTF. Sky Racing, някога си става, не знам какво. Що ще взимаш? И аз моторен. Я те знаеш. Айде, боя са. Ива, добре. Айде, няма. Аре, не турам пари на. Я не Стев. Тук турбо старт сеговно. Да? Сега я тук турбо старт. Ама тук сега може да се получи. Шо? Айде. 3, 2, 1. Ето турбо старт. Турбо старт. Терай, само ти терай. Опа! Сега тук от първа го успям. Оу! Го успях. И се затрътах тук. И сега тук газ. Оу! Фак! Не! Не! Абе! Абе, не! Не! Абе, Как се изма? Опа! Фак! О, добре. Първа. О, добре. Айде. Изпълненка. Не Айде. те погоди. Шо? Не те погоди с лаксо. Пана! Не, шит. Айде ми те. Ще скантам. Оп. Опа. Тук ракетичка. Баш. Турбо. Не, пак пана. Абе сега не знаеш да можеш сега, защото не знам сега. А? Сега така играеш с про играча, не съм, защото ти правя. Абе не! Абе! Како? Така. Такова на турбо. Може чекай! И ти ли пана, бе? Не. Не трябва. Не, я с профи. Трябва да бия ракетите. Упа! Сега. Опа! Това е това. Чао, Макизо. Тук сме. Уп! Айде сега. Сега тук дишка Ама назад. тук от първа село на съм мина. Дале, фак. Турбо. Добре, го взема. Или, как ти стум? Взема чекпоинт. Да. Абе, сега я спро. О, ти го взема? Не! Ой, фак. Падна. Не! Така. Добре! Успя? Да. Сега изпръвай. Кантам. О, я. Ракетите няма да им трябват. Охо. Някой ще я дънфа, мислям я. Викаш? Мислям, да. Ага. То. Айде сега. Не знам. Финиш лайн. Що са тумбай? Айде имаш време да не изядеш ДНФ. Има време да стигнем я. Ей. А сега ДНФ. Не. Како не е време? ДНФ. Няма да ме. Има. Нема. 5, 4, 3, 2, айде, жи. Да, накрая! Леле! Мислям ли кафана? Или не? Не хвана. Да, дъна. И... Що трябва повече, мислям? Ти на това тръка. Минате 4 пъти фана да нафа. И то беше то дечки от ова тръка, се гледаме в наредната тръка. И евне дечки во втората тръка. И после на Зденска. Що ще вземаш? Я вече го знам, по-добър е. Патира. Во. Ще оставим без веса това. Плей. Айде, ето плей.
Ай, спремен ли за още едно ДНФ да добиеш? Не. Так, трябва да не си. Ама, тук ясно да победам тебе. Да, без турбо. Стават сега по синя, но тук право към шиите ти залезам. Опа, турбо. Още Не! Я кая за Бодив. Я не знам. Падни. Не падна в воза. Бум. Кай! Кай го минал. Оп. Не. Оп. Айде. И вашите. О, това е тежко. Това е тежко сега. Това трябва да се концентрирам. Я! Папа. Чакай от тук. Няма шанс. Леле. Как ще го поминуем, ба? Чакай по-лека. Не смеш така, не е ферски. Дмитре. О, го поминах. Не е ферски такса. Абе, како не е ферски, аз го Няма край. как го поминах? Ще е бетно дали воиш бързо или по-лека? Опа! Не я поминам. И то, тъмън без лайки и превъркате. Качек, Оп. Kaj трябва да се ода, бе? Леле, трябва да рипнеш, ята. Тук застанах. Сачко летна моето. Торче, да. Не стига! О, го фанах чекпоинтът. Де бе, да. Та е добро. Що ми бе, да? Не знам, що е. Абе. Айде респаунс. Чекай полека. Опа, айде. Оди ме. Фак. Опа, овде. Кай трябва да гледаме, бе? Видя ли? Що тръка, че беше, ба? Ама забега на тръка. Що е, браво? Кочи, майсторе! Моля, що е, ба, бре? Ще карам. Що вас я отбрам? Да. И газиме. Що е, ба, крокчина тука? Преđa vrtme. Не. Що трябва, бе? Знам как трябва. Опа! Как трябва? Важно чекпоинтът, аз го фанах и се. Изпълн... Това тежко, бе, леле. Чек сега да го залетаме на здраво. И не трябва да въртиш, това е изи. Кочи пичка ти матер. Сега, къде трябва да водиме, кой знае. Къде трябва да се воде, бе? Не знам. Леле, гаме! Тежко, ба, леле. Трябва по ивицата. Знам. Како? И ти се разврещи. И ти се разврещи, Джоан, не само. Да. Няма шанс си, ла! Хана! Не. Я сачко поминам, готово. Я го поминам. Чао. Леле, како, бе, леле, бе. Не, ферва, ей. Опа. Газ. То. Газ. Не! Так, трябва. Митре, скараме. О, го фана в чекпоинтът! Леле! Кога сречу, леле! Сречу си ганна. Абе, къде трябва да вам я, бе? Ама заебана тръка. Хората излетат към 60 лева, се не мога да го поминам. Няма шанси, ма да го... Айде, бе! Леле, ами да и го падна на сестра ти. Не! Абе, како, леле? Како така?
Sa jako zaletim od tuka. Odavde i pravo. Абе, гай бе, глуп мотор бе, да. Се удара. Чакай, са. Честай ме. Конечно. Так, честай. Значи, Макиза се нервира. Леле, си скъсно нещо. И това е това. Добре. Айде, напред само, А, напред. чао, я да нафлоша една. То! Айде, вторият круг. Леле, аз полетав. На улицата съм полетав. Митре, как водят се може... Геска може да го поминам, не, вчера какво Леле, го коч пичка ти му. Не ме заебавай. Поминам. Паднав се, разврещи в Джона Сон. Абе, айде. Сега тук да намалям. Така. Оп. Поминам. Аз на вторият круг навия гумите, как нас ни отъпани. Те ще се диявам. Лекция. Ау, сега Абе, како пайджа, де? Ще скършувам нещо. И аз съм на втория круг. Абе, ти би ако сакши на 8 отбих. Абе, како пайджам, Лена, како пайджам? Фак. Чакай, сега ще се полетаме на здраво. Паднав. Не знам, шо ми е. Бе, гумите обично не може да я помина. Леле, па! Леле, шо ми е, бе? Айде. Сега я ли помина. Сега, гледай как спомина. Не! Абе, пуле да ти ебем! Абе, според я от това. Опа, айде. Дале, глупсо, не знам Джошо. Джо Маруа безелка. Маруа безелка? Не знам, шо сборувам. Айде ли спам. Абе, како? Камен. Буйно. Не, пам шоно. Сега го поминам яла. Пани там. Нямам паджание! Не бе, пичк ти матер! Леле! Абе, я шо летам, да, ево. Полека тук се мине. От. Падна. И ти. Моя първи круг. Какво беше? Ява, изи. Го поминах на първият круг. Я. Не! Падни то! Леле! 2 минути за това се мачим. Айде, ще скъша нещо. 2 минути. Падна. Чакай. Оп, газ. Това газ. Абе, гази ми се. Аз падна. Падна. Ще падна в я. Го поминавам, жабе. Добре! Поминам. Да. Я тук остана. Кай трябва да се ода, бе? Вде iPad тел. Тук да спалетам ва. Уп! Абе, вози пичк ти матер да ти ебем. Сега тука. Динга. Не! Добре. Газ, айде. Айде. Да нафали, да биваш. Ще мине себе. Чак има още 3-4 места теж. Ако умри ти го умра, майци и умра. Значи Макизо се нервира, не се нервирай. Оп. Айде сега. Падни го падна на сестрата. И... Не си това вие бани мотор. За малко се залепя. Очи. Абе, кая водиш да ти ебем?
Пани ме. Нервирай. Макизо, сега ще биде уред. Ти си излезеш едно дъно, фаяч победа ми, това ще биде това. Не може да се Не намери. можеш на Волрайдер да дойдеш тук, два глупси. О, добре. Волрайдерите не можеш ти да ги помениш па, там ти да биваш дъно, фай се атака. Ата. И да ти ебем, кай леташ да ти го начукам. Леле, има пак. Ай, дъно, пиш ми оно. Раците ладни, пичко, матер, леле. И мене. Си стопа малце. Леле, бе. Ей, гледай сега тука. Кай му стоя ногата. И ваквото мотор стоя тука. Ти няма къде да дичите метко си. Да, там си. Айде, я. Ти уж ли това се мачиш? Да. Айде, това не го помниш ти. Я сега, ева е тук много тежко за ебане. Не е много тежко, али за ебане. Фана, фигуре. Фани го да тако... го фанав, добре. Айде да ти ева ми. Абе, не! Абе, айде бе. Да ти ева ми като Айде, честито дънафото. От, ом. Айде, дънафото. Си скучи. Ай пак. Кизо. Откъде не на ватръка. Добро. Ще снимай по електрик с Волрайдер на другата на. Добро е, добро. И... Да, дечки, това е що до епизода. Се надам дека ви се допадна, ако ви се допадна, оставете лайк, ако не Не дизлайк. кажете да ми има матер. Нямаш... Шо? Шо викаш? Да не турат лайк. Поз!